Здравейте, приятели! Аз съм Димитър Атанасов, по-познат на всички като Мите Снейко. И днес искам да ви представя една страхотна серия спинингови въдици, а именно Fustar Sparky Spin. Серията Sparky Spinning предлага една широка гама от най-различни видове спинингови въдички. От въдички за ултралайтов риболов до въдици за по-хеви такъв. Лично за мен това е една страхотна бюджетна серия за начинаещи спинингисти, но и не само. Серията Fustar Sparky Spin включва отлични спинингови въдици на много достъпна цена, предлагащи се в 8 дължини с различен тест по примамки, като всички са с бърз строй. Добре, хванах. Супер, тук е доста голямо. Както виждате от тези клипове, въдицата просто е чудесна за всякакъв вид хищници, било то дребни или големи. Sparky Spin има лека и надежна карбонова бланка с коловръх, налична във варианти от ултралайт до тежък спининг. Оборудвана е и с висококачествени кейфрейм водачи, лек макародържач, клипс за закачане на примамки и удобна ева ръкохватка. Аз лова с тях от доста време и смело мога да твърдя, че това е една изключително сполучлива спинингова серия. Въдичките можете да намерите на сайта на Fustar, както и в партньорските мрежи. Желая на всички вас успешни риболовни излети и приятни мигове с любимото ни хоби!